семейка. Браво. Да си обърна камерата. Добро утро! Изчакваме и да се съберат повече хора. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Готови ли сте за нови знания, за нови интересни неща? Направихте ли си вашето кафе, което ще изпиеме заедно днес? Може ли да се окрутиш малко ти вече? Защото... Добро утро, Лидия! Здравейте! Ето и сърчица вече имаме. Започнаха да се включват доста хора. Здравейте, здравейте! Добро утро! Добро утро, Вероника! Добро утро! Аз предлагам, докато всички се включат, да разкажем за нашата коледна томбола. Даже ти можеш да разкажеш за нея. Аз в момента държа в ръцете си нашите ваучери, които са награда в коледната ни томбола. Ела да разкажеш повече. Ела да разкажеш повече за нашата коледна томбола. Имаме три големи награди. Ще разкажеш ли за нашата коледна томбола? Утре вечер очаквайте в 19 часа вечерта да изтеглим 10 отпечелившите хора, които... Само искам да попитам дали се чува добре. Които са взели участие, като са направили покупка на стойност над 99 лева. Всички, които са направили поръчка през сайта или във Facebook страницата, или е посетил някой от нашите шоуруми в градовете Стара Загора, София и Пловдив, ще вземат това участие. Естествено, теглянето е на случайен принцип, така че очаквайте утре вечер, точно в 19 часа, включване от нас и нашите инструктори Стели Момчилова и Ирен Костова. И аз, включително. Ето това са нашите ваучери. Радвам се, че разказа за нашата коледна томбола. Също така съм подготвила една нова изненада, която споменах в предния си лайв за момичетата от Търново. Ще имаме дистрибутор за Търново и за региона. Малко по-късно ще споменем градовете, които ще бъдат посещавани от нашия дистрибутор и момичетата, които ще могат да си закупят директно продуктите от него. Това е така като за начало. Аз мога да направо да кажа, че градовете ще бъдат... Чак само да приближа, защото си малко Велико на... Търново, Горна Оряховица, Дряново, Габрово, Трявна, Севлиево, Полски Тръмбеж, Павликени, Свищов, Търговище и Разград. За сега това е района на дистрибутора ни, който е в Търново. Надявам се, че съвсем скоро ще го разширим. Много градове, така че ще има много доволни момичета, които ще могат да си закупят от продуктите. И мисля да започваме. Така, подготвила съм едни малко по-арт моделчета, по-различни и по интересни. Днес ще направим един релеф.
който ще допълни вашите декорации в маникюра като един интересен акцент. Аз искам да ми асистираш тук с камерата, ако може. Не знам дали се вижда. Ето това са моделчетата, които съм подготвила за вас. Ще направя два модела. Съм си избрала по-разчупени, по-интересни, които ще направим сега. Естествено, ще очаквам после вашите модели да ми покажете какво сте сътворили и какво ново сте добавили към днешното кафе. Така, дръпвам ги настрани и първото моделче, което ще направя, ще бъде с гел лак Аурора. Избрала съм си цвят номер 8. Не знам дали се вижда добре. Това са цветове. Една колекция, която е много любима на мен и на нашите клиенти. Много интересни цветове и много интересни модели може да сътворите с тях. Както знаете, може да ги нанесете на различна основа, на тъмна, на светла. Аз ще използвам направо цвета на лака. Поставям в лампата. 30 секунди са ни достатъчни. Аурора са серия магнитни гел лакове. Има, сега ще ви покажа, и други цветове от серия Аурора. Много красиви. Ако си спомняте, Ирен също работи с тях в един коледен лайф. Направи един много красив фенер. Ето това е номер 10. Това е в розово, златистата гама. Мога да ви покажа няколко нюанса. Ето това е също много красиво. Това е зелено. Може да го ползвате без ефекта на магнита, може да го използвате и само така като цвят. Доста са ефектни. Какво хванах тук? Номер 4. О, много розово. Пак розово-златиста гама, но розовият нюанс преобладава. Така, ще се върна на моделчето, ще нанеса отново номер 8. Няма да използвам ефекта на магнита. Ползвам го като цвят. Ето колко е красиво. Лилово, синьо, зелено, точно Аурора. Поставям в нашата нова жълто-зелена лампа. Искаш, може да разкажи за нашата лампа. Колко е мощна, колко е удобна. Какви функции има. Не, не иска. Така. Добре, днеска ще бъда добра, ще се смеля над него. Сега ще покриеме цвета с топ мат с черни частици. Много интересни, ефектни. Имаме серия с различни частици топ мат. Сега ще ви покажа и
моделчетата. Ето. Това са частиците, които, с които разполагаме. Аз ще използвам номер 1 мат. Ето този модел. Има ги както в мат, така и в Голландц ефект. Нанасям топ мат с частици. Номер 1. И отново в лампата. 30 секунди са достатъчни за топ мат. Той няма лепкав слой. И ще работим направо върху полимеризираният мат. Вече преминаваме към ефекта, който ще направим. Това си подготвям продуктите, които ще използвам. Продукта, който ще използвам за тази декорация е пластилин 5D. Ето това са част от цветовете. Разбира се, може да ги използвате за много други ефекти. Рен има много интересни обучения, много интересни модели, които създава точно с този пластилин. Но днес ще го използваме за друг нов ефект. Без значение цвета, с който разполагате или който ще си закупите, който ще ползвате, ние така или иначе ще го покрием и той няма да се вижда под ефекта. Аз ще взема ето този, номер 5. Зеленикаво, розово. Пак е много интересно и приливащо. Тимошка Иванова пита, каква е на цената? Ами отговори. На кой продукт, каква му е цената? На пластилина най-вероятно. Така. Пластилинът е малко по-различен от този 4D пластилин, който сме свикнали да виждаме, да работиме. 4D пластилина, както знаете, е по-твърд и може леко да се щупи, когато правите по-обемна декорация. Но тук при 5D пластилина това е невъзможно, защото той след полимеризация е много гумен и много еластичен. Може да го моделирате в ръце, може да го намокрите с вода. Ето той не залепва. Може да си го оформяте абсолютно под форма, каквато на вас ви е нужна, каквато желаете. Ето вижте, аз в момента нито съм си навлажнила ръкавиците, нито по никакъв начин не го обработвам, само си играя с него. След полимеризация, както ви казах, той е мек и гумен, силиконов. Така че няма опасност да се откърши. Така, взела съм си едно малко парченце. Дори още малко ще го намаля. И ще го поставя върху матовата ни основа. Препоръчвам основата ви да е мат. Искам само да обърнете внимание колко красиво е сам по себе си пластилинът. И дори така може да го използвате като декорация. Ето, помагам си с ръце да го разнеса. Притискам. Той е много мек, много еластичен, така че няма да ви е трудно да го обработвате.
Така. Притиснала съм го хубаво, разнесла съм го, да няма много дебел пласт, да стои по-финно и по-ефектно. И сега започвам да си го обработвам. Може да използвате абсолютно всякакъв тип, може да го обработвате с избутвач, с силиконова четка, без значение, с всичко, което имате под ръка във вашия салон. Ето така, аз си правя едни резки. Притискам, както виждате, е доста мек, еластичен. Ето тук мога да го направя малко по... раздвижен. Така да побутна с гумената четка. Дори и така да го ставите, пак стои много ефектно и много интересно. Самите цветове са много красиви. Те са с глитер в тях и самите нюанси са пак преливащи, тип аурора. Мога да си нарязвам колкото реша. Но мисля, че вече ми е готово. Няма нужда да оформям повече. Поставям в лампата. 30 секунди са ни достатъчни за полимеризация на 5D пластилин. И следващият продукт, който ще използвам, е ето тази... този пигмент. Това е пигмент, златист пигмент, огледален се води в нашата серия. Така, след полимеризация 30 секунди с четка за пигменти, която използвате в ежедневната си работа. Много малко количество пигмент ви е нужно. Пигментите ни са много силни и ви трябва съвсем малко количество, за да втриете. Ето, искам да видите вече как ефекта се получава. Само да изчисти отстрани излишното количество пигмент, което полепна. Ето, не знам дали се вижда добре. Така. Отстрани хубаво изчистваме, което е полепнало. И сега аз имам един топ, който използвам, когато работя с пигменти, когато работя с брокатени частици. Това е топ брилянт. Той няма лепкав слой. Много натънко нанасям само върху декорацията. Като запазвам матовата част отстрани. След което с една четка, в момента съм хванала четка номер 2, която ползваме много за рисуване, в улечетата, които направихме, се е събрало повече количество топ. С четката отнемаме от топа.
Ето по този начин. И вече сме готови за полимеризация. Поставям в лампата. Когато полимеризираме топ без лепкав слой, гланц, полимеризираме 60 секунди. Вече ви разкрих тайната на релефните ни декорации. Сега ще си доукрасиме моделчето. За целта ще използвам Articolite гел боя. Любимата на всички. Както знаете, тя има лепкав слой, перфектна за френски маникюр, перфектна за омбре, за ланстрок, абсолютно за всякакъв тип декорации. Аз ще си направя малко звездички. Ето така. За да освежиме моделчето. Тук ще направя още една. В момента използвам четка номер 10 нули. Много, много приятна четка за работа. Ето това е четката. Това са нови четки на Max. Предполагам, че вече сте запознати с тях. Така, няма да правя повече звездички. Ще направя малко точки покрай тях. И сега, преди да поставя в лампата, ще използвам много фин брокат, който е разполагаме с различни отблясъци. Имаме и с цветни, синьо-зелени, златисти. Без значение. Също така и имаме с брокат без блясък. И сега ще ви ги покажа. Аз използвам в момента с блясък. Поръсила съм върху Articolite бялата част и поставям в лампата. Изчаквам да се полимеризирам. Ползвате ли нашите 5D пластилини? Много са хубави, много са ефектни. Може да създавате много моделчета с тях. Така, почиствам само частиците от броката. Сега ще ви покажа брокатите. Ето, както ви казах, има с различни отблясъци и с различен размер на частиците. Тези, които са 008, са малко по-едри от брокатите, които са 004. 004 са най-фините. Аз използвам в момента тези най-фините. Може да ги използвате в момента за коледни декорации, сняг, топки и всичко снежно по моделите, които творите. Така, връщаме се на нашия модел. Използвам график гел, спайдър гел,
който както е свикнал да му казва, ще нанеса малко и от него. А ето така. И отново в лампата. Стели и на линия добро утро. О, Стели, добро утро. Така, преминаваме към следващия модел, който съм ви подготвила. Ще работя с база Smoke White. Това е Strong база, много модерна в момента като цвят. Само, ето готово е първото моделче. При нас много се търси, много се желаят такъв тип продукти, като опушено бяло, като млечно бяло, като плътно бяло. Разполагаме с различни бази, както с частици, както в бял цвят с частици, така и изчистени. Разполагаме и с много цветове гел. От прозрачно бяло към по-плътно наситено. Аз ще използвам номер 18 база. Ще нанеса от цвета. И след това ще използвам гелпаста номер 12. С четка 10 нули нанасям много фини линийки върху неполимеризирана база. Здравей от Варна. Илиана е на линия. О, здравей, Илианка. Добро утро. Как сте? Направихте ли кафетата? Сутрин. Събуждате ли се? Или вече сте започнали работния процес? Така. Върху неполимеризирана база с четка номер 2, Рублев Колински, разнасям много леко от черна, от кафявата паста. Ще направим тип мрамор ефект. Така, няма да разнасям повече. И тук само лекичко. Мога да бутна още малко, е така. И отново в лампата. Има ли въпроси? Няма въпрос. Най-вероятно всичко е ясно. Радвам се за което. Така, след това покриваме ефекта отново с база. Смок.
номер 18. И след това отново също нанасяме от пастата. И пак по същия начин на места леко разнасяме. Виждате ли как се получава вече? Не знам дали се вижда добре. Получават се жилки в дълбочина. Тук ми е малко празно. Ще нанеса малко. Ето. Отново в лампата 30 секунди и покриваме с топ мат велвет. Когато правите този ефект, желателно е да го правите върху матова основа. Покривам мраморния ефект с матова основа велвет. Топ велвет няма лепкав слой. Кой е на линиите гледам? Кой? Познаваш ли Лора Балбозанова? Много добре познавам Лора Балбозанова. Добро утро, Лори! Можеш ли да дойде Лорито да пим кафе в офиса? Ами да, то всеки който иска може да дойде. Моля ви се, не се юрвайте си. Така, вече преминаваме върху пластилина. Матова основа, ефект, мрамор. Взех си малко пластилин, 5D. И пак притискам. Не, само желателно е да не нанасите прекалено голямо количество пластилин, да става прекалено обемно и релеф. И сега, пак отново с каквото имате, може и с точкатор, може и с такава силиконова четка, да си направите ефекта. Аз в случая правя такива кръгчета. Ето така, колкото си решите толкова. Наколкото е по намачкана, така да го нарека, нашата основа, по-интересно се получава. Мисля, че съм готова. Поставям в лампата. И
И отново ще ползвам златистият пигмент огледален, с огледален ефект. Готови сме. Отново много малко количество. И втриваме. Преди да полимеризирате пластилина, може дори да сложите камъчета, да забиете. Също става много интересно. Така, тук по матовата част полепнал малко от пигмента, но с тампон и с течна залепка в слоя много лесно пада. Може да си го изчистите. И отново ще използвам топ брилянт. Нанасям върху ефекта. Отнемам излишното количество топ. Сте ли на линия ли? Момичета, сте ли ви очаква в София, в нашия шоурум? Може да отидете и да разгледате цветове, на лакове, гелове, на абсолютно всички продукти, които предлагаме в шоурума ни при Стели Момчилова в София, в квартал Геомилев на улица Чар 2. Тя ви очаква. Също така може да посетите нашите шоуруми в Русе, в Пловдив и Стара Загора. Също може да разгледате нашите продукти там. Така, както казах, с течно залепка в слой и с тампон може да изчистите това, което е полепнало по матовата част и да доукрасите с камъчета, с брокати, частици, абсолютно всичко, с каквото разполагате. Ето, примерно тук съм украсила с камък, Сваровски съм поставила. Ето тук също има камъни. Но не знам дали ще се видят на камерата. Може да направите ето такива плитки. Също се получава много ефектно. Може да направите някоя рамка на картина. В интернет е пълно с идеи, които може да създадете вие
чрез тази техника. Така че на мен лично ще ми бъде интересно какво сте направили и какво ново сте добавили към това, което аз съм ви показала. Защото съм сигурна, че може да бъдат създадени много, много интересни неща. Ето, с нашите 5D пластилинчета. Ние в момента ги преоткриваме постоянно, ежедневно в нашата работа. Всичко, което може да създадете с тях. Аз съм готова с моите модели. Можем да обърнем камерата. Секунда само. Ай, така. Супер. Надявам се, че са ви харесали и ще само да си наглася и ще направите нови интересни неща. Сега чао от мен и ще се срещнем на някое кафе много скоро. Очаквайте следващите преподаватели Рен Костова и Стели Момчилова. Ще направят също много ефектни, интересни модели за вас и ще ви издадат много тайни от кухнята на Макс. Скоро ще посетя шаурма в Пловдив да разгледам и да си харесам от вашите продукти. О, разбира се, там има много момичета, които ви очакват. Също Ерен е там. Ако имате някакви въпроси, някакви неясноти по продуктите, може да ги задавате. Ще ви бъде обяснено и ще може да работите с тях. Чао, чао от мен и до скоро!